Ескалация на напрежението около бежанците у нас. Здравейте, в петък вечерта започват новините на Нова. Драконовски мерки за сигурност заради протеста срещу бежанците наживо ще се стигне ли до провокации? Всяка агресия води до обратна агресия. Нов клип с бой между момичета. Превръща ли се агресията в мода? Сега ми е интересно да питам аз тези двете биячки. Мама и тати, доволни ли са това, което сте направили? Много ли са горди с вас? 8-часова стачка блокира гръцките пристанища на 22 и 23 септември. Как лаптопът, таблетът и смартфонът могат да се превърнат в инструменти за подслушване? Можем ли да избягаме от този Big Brother? Ескалация на напрежението около бежанците у нас след опита за нощна саморазправа край мигрантския център в столичния квартал в Чакупел. Днес националисти свикаха митинг там. Местните хора заподозряха предизборна проява, а в Братислава България поиска от Европа спешна помощ за удържане на границата. И така, ще ни отпусне ли Европа 160 милиона, за да пазим браздата с Турция? След малко за това от Ина Гълъбова. Сега към протеста на патриотичните партии в столицата. Там е Надя Ганчева. Надя, слушаме те. Обясни ни какво се случва. Здравейте! Това, което се случва, е, че хората вече започват да се събират тук на протеста, както виждате, с знамена. Това са хора от три партии, Обединените патриоти, които решиха, че днес трябва да се съберат пред центъра за настаняване на бежанци в Овча купел с искане този център да бъде закрит, преместен и хората да нямат достъп до градовете и до хората в тези квартали. Виждате и в момента оператора ви показва загражденията, които полицията изгради. Всичко това беше направено, за да не се стигне до сблъсъци, защото и организаторите на протеста очакват да има провокатори. Тук ще се появят и мотористи. Разбрахме малко след като дойдохме тук на мястото, но как ще се развие протеста, по-късно ще ви разкажем. Сега обаче вижте защо хората от квартала масово отказаха да се включат в този протест. Те са избягали от родните си домове и са намерили подслон тук. Общо 700 млади семейства и непридружени деца. 300 от тях са под 18 години. А новите им съседи в България не ги искат. Нарушаване на обществения ред, с викове, крясъци, избивания между тях, изключително лоша хигиена, мръсотия навсякъде, бяха превърнали района в сметище. Премиера и кмета на общината Бойко Борисов и Йорданка Фандъкова склонни ли са да си отглеждат внуците в такава среда, в която ние си отглеждаме нашите деца? Чувствам се отвратен от начина на живота на тези хора и на това, че институциите не взимат никакви мерки. Мерки взимат Обединените патриоти от Атака, НФСБ и ВМРО. И организират протест с искане новият дом на мигрантите да се закрие. А въпреки, че имат същите искания, жителите на Овча купел няма да участват в протеста. Не знам какво искат да покажат на тези хора. Ние затова смятаме, че мястото на този протест не е тук. Смятам, че това е предизборно използване на ситуацията. Част от хората се притесняват да търсят сътрудничество с нас, защото им се обяснява, че протеста се политизирал. Ами няма друг начин да се реши, освен с политическо решение и всички го казват. Решението е на Министерски съвет. Това, което държа, е отговора, който получихме от Министерски съвет по повод искане за затваряне или закриване или преместване на РПЦ Овча купел. Последното изречение е предвид горе изложеното, евентуалното затваряне или преместване на РПЦ София Овча купел няма да е полезно решение. Което означава, че след като те не могат да решат да се затвори този център, как протестът ще успее до вечера? Дали протестът ще накара властите да преместят бежанския център, не е ясно. Ясно е обаче, че още преди да се е състоял, той успя да вдигне на крак цялото ръководство на МВР. Ще бъдат изградени контролно-пропускателни пунктове с цел да не се допуснат провокатори за официално обявеното събитие. Хората, които са настанени в дома, пък няма да бъдат допускани да излизат по време на мероприятие. А бежанците цял ден гледаха полицията и събралите се хора и не разбираха какво точно се случва. Не знаем защо не ни харесват. Ако хората имат проблем с нас, нека да знаят, че ние няма къде да отидем. Ние сега живеем тук. Това е нашия дом. Ако сме престъпници, нека правителството да ни накаже и да ни вкара в затвора. Нали имате прокурори и полицаи?
Бях една година в Австрия и ме върнаха после в България. Тук не е хубаво, защото имате голяма мафия. Постоянно идват да ни бият. България е една голяма мафия. И така ще се стигнали до повторно разглеждане на молбата на Обединените патриоти и на хората тук от квартала за закриване или преместване на Центъра за настаняване на бежанци. Не знаем, решението е в ръцете на Министерски съвет. Чухте обаче какво казаха хората. Сега пък тук вече идват мотористи, които се събират заедно с протестиращите. Как ще продължи събранието на тези хора, ще ви разказваме в следващите ни емисии новини. Надя, благодарим за информацията. При нужда сме готови да я включим отново. България търси спешна помощ от 160 милиона евро за удържане на мигрантския натиск. Премиерът представи нашето искане на срещата на върха на лидерите от Евросъюза. Форумът се провежда в словашката столица Братислава. Ина Гълъбова сега с още информация. Здравей, Ина. Здравейте! На срещата в Братислава България отиде с написано домашно. Поисканите 160 милиона евро са за подсилване на българската граница с Турция, откъдето идва основния миграционен натиск. Аргументът на България е, че по този начин, освен да охранява нашата граница, охранява и една от външните граници на Съюза. Срещата в Братислава е първа за лидерите на Европейския съюз след решението на Великобритания да напусне съюза. Затова на разговорите не присъства британският премиер Тереза Мей. На масата на преговорите България поставя искане за 160 милиона евро – помощ за охрана на границата. Разговори в Братислава по въпроса е имало с германския канцлер Ангела Меркел и с премиера на Люксембург преди началото на срещата. Затова информира във Фейсбук премиерът Бойко Борисов. Темата допълни и вътрешният министър Румяна Бъчварова. Вчера бяха изпратени три апликационни форми за на общата стойност 160 милиона до Европейската комисия, с уверението, че основната част от тях много скоро ще пристигне в България. Парите ще се използват за техническа помощ и системи за видеонаблюдение. С част от тях ще се покрият и разходите по охраната на границата. България кандидатства за втори път за финансова помощ. Преди месеци страната ни е поискала по-малко пари, но без отговор. Опозицията в парламента одобри активността да настояваме за пари за охрана на външната граница на Европа, но изрази и съмнение колко ефективно се пази границата и се прети на каналджийството. Само си говорим за опасността, само водим европейски лидери да им показваме оградата и предимно и показваме този участък, който беше построен от правителството на Орешарски, вместо действително да се изчислят възможните контингенти, да бъде пресечено каналджийството. От близо 23 000 опита за преминаване на българската граница, предотвратени са били около 20 500. Иначе на масата на дипломацията в Братислава, лидерите на 26-те страни на Европейския съюз също обсъждат проблема с бежанците. Мнението на германския канцлер Ангела Меркел е, че след Брексит ситуацията в Съюза е сложна и няма да се подобри с една среща. Намираме се в критична ситуация и затова трябва да покажем с действия, че можем да се справим по-добре в области като вътрешната и външната сигурност, борбата срещу тероризма и сътрудничеството в отбраната. Сред лидерите на общността съществуват противоположни позиции за бежанците. Меркел е привърженик на политиката на отворени врати, докато централноевропейските страни настояват за по-строги мерки срещу притока на мигранти. Момичетата, които биха и унижиха своя връзничка, ще бъдат наказани. Санкцията е да посещават психолог, за да овладеят гнева си. Според майката на една от нападателките, тя не била агресивна, но се движила с неподходяща компания. Тина Ивайлова разказва. Тези момичета са ученички в 6-ти клас. Поводът за побоя бил коя с кого е имала интимни отношения. Чрез с него ли? Клипът е заснет в студентски град. Майката на едно от момичетата, участвали в побоя, отрича дъщеря и да е виновна. За момче ли става въпрос? Мисля, че да. И то за момче, което преди това е имало връзка с нея, сега има връзка явно с това другото момиче. В същото време родители на връзници на героите в клипа коментираха яростно темата в социалната мрежа. Джулия Стоянова е майка на две деца. Дъщеря ѝ е съученичка на битото момиче. Това е неописуемо. Не можеш ти да отидеш някъде, да извикаш някой и да го унижиш по този грозен начин. И за пореден път осъзнавам, че на нашата демокрация трябва и малко комунизъм. Защото тогава имаше уважение, респект към всеки един, към друг. А сега има желание за власт, мъст, унижение и смачкване на психиката на друг човек с цел да може да докаже себе си. Тя даже днеска не е отишла и на училище, защото я е страх и я е срам от цялата тази случка. Свързваме се и с бащата на това момиче.
каквото е станало, станало е от тук нататък. Всеки си носи последствия или пък срам, страх. Ами сега ако хванеме ние тук 10 майки да се печеме, какво правим тогава? И аз искам сега ми интересно да питам аз тези двете биячки. Мама и тати, доволни ли са това, което сте направили? Много ли са горди с вас, че и във Фейсбук? Голяма гордост ти да се качиш във Фейсбук на днешно време. А родителите на пострадалото момиче познавали тези, които я бият? Значи аз искам да гледам на Малина порно клипа, дето домашен не снимам. Не мога да го гледам, но моето дете не мога да го спрат клиповете. Български родител няма навика да общува с децата си. За него е по-важно да работи, си изкара на същия, докато детето му си прави каквото си иска. Защото той е на работа и после е уморен. И трите деца, нападателките и битото момиче, са деца на разведени родители. Учат в различни училища. Преди това са били изключвани от други. Момчето, заради което става боя, също ще бъде подведено под отговорност за връзка с малолетни. А според експерти, момичетата трябва да бъдат наказани. Предполагам, че колегите от комисията ще наложат мярка по точка 3 за задължаване да посещава курсове за сваляне, в случая за сваляне на агресията в поведението. Ето, погледни, това може твоето дете. Това може да е твоето дете. Моето, твоето, нашите деца. Ето, ето това. За новините на Нова, Тина Ивайлова. И още едно видео с детско насилие се появи в интернет сайтове. А фактът, че случаите на агресия сред непълнолетни се увеличават, означава, че насилието се превръща в мода. Това смятат експертите. Най-често тинейджерите качват видеята в профилите си в социалната мрежа. Политиката на Фейсбук в такива случаи е да изтрие целия профил. Не само на потребителя, който е качил клипа, но и на всеки, който го е споделил след това. Кметът на Перущица Ради Минчев остава в ареста. Това реши на среднощно заседание окръжният съд в Пловдив. Същата мярка беше наложена и насочените за негови съучастници, бизнесмена Пламен Статев и Илияна Павлова, които бяха задържани при акцията на ДАНС и полицията през седмицата. Освен за поискан подкуп от 40 000 лева, кметът получи обвинение и за присвояване на 12 400 лева общински пари и фалшифициране на документи по обществена поръчка за 130 000 лева за свлачище край Перущица. Ако бъде признат за виновен, кметът е заплашен от затвор и глоба до 20 000 лева. Регионалният министър Лиляна Павлова поиска от съда да обяви сделката за царските конюшни в София за нищожна. Заради този скандал по искане на премиера оставка подаде областният управител на София Владимир Пенев. Министър Павлова е внесла искането си в четвъртък, след като, цитирам, са получени окомплектовани документи, които доказват, че законът е бил заобиколен. Анализът показал, че губернаторът на София не е имал правомощие еднолично да се разпорежда с имота и не е налице хипотезата за прехвърляне или продажба или ликвидиране на съсобственост от името на държавата към тези частни лица. Този областен управител не е имал правомощия еднолично и самостоятелно да се разпорежда с имота. Купувача Евротрансбилд, нашия анализ на всички документи показва, че той не е ясно легитимиран и не е собственик на тези имоти, които той претендира, че е съсобственик заедно с държавата. Считаме, че е налице категорично ощетяване на финансовия, на държавния интерес. Една пета от българите живеят в край на бедност. Това става ясно от данни, публикувани от Националния статистически институт. Още за тях сега от Николай. Така е. 22% от българите оцеляват под прага на бедност. За тази година той е 325 лева на човек. Месечно. Според статистиката, 1,5 милиона българи живеят с по-малко от тези пари. В сравнение с миналата година, броят на бедните хора у нас като цяло е без голяма промяна. Разбира се, основна причина за бедността е липсата на работа. Над половината от бедните у нас са безработни, или 53,3%. Сериозна роля за надскачане прага от 325 лева играят различни програми за социални помощи, за обезщетение, но ако ги изключим, под прага на бедност вече ще бъдат близо една трета от българите, или 28,4%. Като цяло, още по-плашеща е друга цифра. Делът на хората, живеещи в тежки материални лишения в България. А това са 34% от българите. А междувременно около приятия вчера данък върху служебни коли и лаптопи, ползвани за частни нужди, се разгаря нов скандал. Според юристи и икономисти, новото правило нарушава конституцията и ще затрудни работата на хиляди фирми в България. Велина Сашева разказва за това. Повече работа със сигурност за счетоводителите. Повече съвест, спорно, за бизнеса.
60 фирми разчитат на счетоводната къща на Велин Филипов, за да са изрядни пред държавата. Според него, данък уикенд дава възможност за заобиколки, например при служебна кола, с която се пътува и лично. Зависи какво пише в пътните листи. Ако шефът, като е бил на риболов, не е написал, че е ползвал кола за лични цели, а пише, че е бил на среща с своя контрагент, то няма да има лично ползване. За това ще следи Националната агенция за приходите. Кой докъде и дали наистина е пътувал. Спорно е обаче дали е законно данъчните промени да се приемат с задна дата. Данъчното третиране на данъчни субекти не може да се влошава с задна дата. Това е принцип, по отношение на който имаме конституционно решение от 96-та година. Няма да се задейства с задна дата, колеги, дотолкова доколкото беше многократно обяснено, че корпоративният данък е годишен данък и всъщност той ще действа през 2017-та. ДДС го дължа всеки месец и аз съм пропуснал 9 месеца от играта. Така че аз не вярвам за 2016-та на база на това, с задна дата някой да каже, бе аз имах, ма забрах да ви кажа. Но в всички случаи той открива политически възможности да се атакува този данъчен закон, доколкото той действа с задна дата. Преди отчитането на данък уикенд да стигне до счетоводителите, той ще мине през отчитането на километрите от бизнеса. Да принудиш един менеджер, който има примерно цели, бюджети, трябва да сключи сделки и така нататък, ежеминутно да записва, че е ходил от офиса Хикс до офиса Игрек и е минал 3 км и това е преч. И преч, защото той казва, аз правя бизнес, аз не водя, не съм счетоводител. Според експертите, данък уикенд е закъснял и няма да предизвика нито признание за неначислен ДДС, нито плащане на лихвите по него за 2016. За новините на Нова, Велина Сашева. Поскъпване на такситата от до година, до това може да се стигне заради плановете на много общини у нас да вдигнат патентния им данък. Сколко може да скочи цената на превоза? Въпрос отправяме към Мия Димитрова. Здравей, Мия. Здравейте, след като през април беше гласуван нов данък за таксиметровите услуги, сега общините трябва да решат размерът му. В София предложението е да бъде 850 лева. На този етап превозвачите отказват да се ангажират с крайно мнение за това, дали това ще се отрази на цените за клиентите, но пък казват, че няма как по някакъв начин да не се отрази. Още разказваме в следващия репортаж. Емил е професионален шофьор повече от 20 години. Зад вулана на таксито си е по 8-9 часа на ден. Реално хората, които карат, много добре знаят, че ние сме малко на късмет. Не можем да имаме гарантиран приход, имаме гарантирани разходи. Че трябва да се плаща е убеден. Смята обаче, че 850 лева годишно няма начин да не се отразят на джоба. И на неговия, и на клиента. Не само на бюджета, на качество на услуга и на време, през което трябва да работим. На вулана е тежко. Ако трябва да работим допълнителни часове, да се преуморяваме, оттам се застрашават и пътници. Естествено, че тези пари трябва да се вземат от някъде и те ще се вземат от клиента. Но моите така разговори с превозвачите са, че тарифата на километър може би няма да се мърда. Евентуално начална такса повикване. В момента дневната тарифа в столицата е 77 стотинки. 70 стотинки е таксата за повикване. Велина не ползва такси всеки ден, но когато бърза избира този вид услуга. Те ще трябва да увеличат по този начин цените на услугите си и съответно те ще влияят и върху нас. Между 300 и 1000 лева може да бъде данъкът за такситата според закона. Само в София жълтите коли са 6000. Достатъчно голям брой според вносителите, за да поискат данъкът да е 850 лева. Тази цена не е взета произволно. Тя е на база на това каква беше цената на този патентен данък в 2007 година, когато беше преустановен този данък. Тя беше 653 лева. София има повече таксита на глава от населението, отколкото в Пловдив. Така че може да се разглеждат на едно ниво доходите на такситите и в София, и в Пловдив. Допускаме да има някаква разлика, но не може да е толкова голяма. Той не се дължи на водач, той се дължи на автомобил. Данъка е под 2,40 на ден. Ще покана някой от общината, който е предложил тия 2,30 на ден да се изкарва, да дойде да ги изкарва 365 дни в годината, да види как е. Пловдив данъкът ще бъде 300 лева. Варненските таксите ще плащат колкото софийските, а в Бургас са рекордьори с 900 лева данък. За сега обаче не се обмислят протести.
Сега новина от последните секунди и то добра. Българският състезател Рожди Рожди взе златен медал на параолимпийските игри в Рио. Нашият шампион постигна победата в тласкането на гюле с нов световен рекорд 12 метра и 33 сантиметра, а това е петата параолимпийска титла за България. За последен път наш състезател е ставал шампион на игрите в Сидни през 2000-та. Още информация в спортните новини. Отново към страната с един инцидент с самолет на бургаското летище. Машината Airbus A320 с 200 пътници на борда е трябвало да излети по обед за Лондон. Секунди след като Airbus е започнал да ускорява по пистата за излитане, пилотите предприели маневра за спиране. От пресцентъра на аерогара Бургас уточниха, че в самолета се е ударила птица. Според задължителните изисквания, машината трябва да бъде прегледана основно, преди да бъде подготвена за нов полет. Това е и причината за закъснението на полета до Лондон. Няма пострадали хора или нанесени материални щети. Днес е последен ден от съвместните патрули на американски и наши изтребители над България. На специална церемония висши военни, начело с министъра на отбраната, сложиха край на тази натовска мисия. Остава ли сигурна защитата на небето ни след оттеглянето на американските F-15? Благодаря, Бекриев е край авиобазата граф Игнатиево. Здравей! Добър вечер! Цяла седмица след като охраняваха небето над България, четирите американски изтребителя F-15 в късния следобед отново се прибраха в базата си в Румъния. Именно те охраняваха въздушното ни пространство, съгласно подписаното споразумение с НАТО да изпълняваме Air Policing, както и да гарантираме въздушната сигурност на страните от източния флаг на Алианса. От утре България сама ще трябва да изпълнява тази задача с недостатъчно наброй и устарели изтребители МиГ-29. Само за тази мисия страната ни разполага с 4 самолета. Днес министърът на отбраната Николай Ненчев съобщи, че вече се водят преговори с две натовски държави да се включат в подсилването на въздушните ни патрули. След като американците си тръгнаха, България ще поиска помощ от Полша и Великобритания да се включат в охраната на въздушното ни пространство. Преговорите предстоят. Вярвам, че през тази една седмица България, българското въздушно пространство беше охранявано по-добре и имахме по-голяма сигурност, без това да коства отказ от национален суверенитет, държа да го подчертая. Съединените щати остават отговорни и ангажирани към съюзниците си в НАТО и са решени да подпомагат една сигурна и свободна Европа. Проблемът с недостига на български изправни самолети ще бъде частично решен още до края на годината, обеща военният министър. Може би през месец ноември ще получим последните два двигателя от Полша. Имаме обществена поръчка, която върви към своя край за други 10 двигателя, неизползвани или ремонтирани, които решават въпроса на военно-въздушните сили. Поръчали сме КСА-та, други резервни части. Според военните ни пилоти обаче, изходът от ситуацията е закупуването на нова бойна ескадрила, а не ремонти на парче. Недостатъчно ресурси и недостатъчно изправна авиационна техника, на която ние да водим подготовката си. Цялото това нещо в комплекс не ни позволява да изпълняваме стандартите на НАТО. Краят на американската мисия у нас сложи полетът на военният министър, който се включи в задачата по Air Policing. Тя продължи в небето близо час. Заедно с двата български изтребителя МиГ-29 излетяха и два американски F-15. Те трябваше да настигнат вражески самолет, в който има агресивен пътник. И тяхната задача ще бъде, в най-общи линии казано, да принудят този самолет-нарушител да кацне на заповяданото летище. След минути нарушителят се приземи принудително, а екипът му бе арестуван. Почивката в Гърция на стотици българи е пред провал. На 22-23 септември фериботите и корабите в южната ни съседка обявиха стачка и няма да се движат. Блокиран е водният трафик и от Кавала, както и гръцките фериботи за Италия. Целта на протеста е да спрат промените в пенсионното осигуряване за моряците. По информация на Нова, масово българите са започнали да заменят предварително закупените си почивки по гръцките острови с други дестинации.
В Австрия безпрецедентен съдебен процес. 18-годишно момиче съди родителите си за това, че са публикували нейни снимки във Фейсбук, без да искат съгласието й. Момичето твърди, че от 2009 до сега животът ѝ се е превърнал в кошмар заради неудобни снимки, включително такива от детството ѝ. На някои от тях било заснето как ѝ сменят пелените, как седи на гарне. Въпреки настояванията, родителите отказали да изтрият снимките от мрежата. А сега правни експерти коментират, че момичето има реални шансове да спечели делото, защото те нарушават правото ѝ на личен живот. Сега внимание, следят ни като на филм. Признанието дойде от висш ръководител на ФБР. Той заяви, че камерите, микрофоните на лаптопи и телефони могат да се ползват за непрекъснатото ни наблюдение. Съветът да поставяме лепенки на обективите, ако правим нещо, което не е за пред хората. Доколко реална опасността да попадне в мрежите на истински Big Brother от Николай Василковски. Реално всяко от устройствата, които ползваме всеки ден, би могло да попадне в ръцете на хакерите. Това са компютри с външни камери, лаптопи с вградена камера, съответно таблети и смартфони. Наистина устройства, които ползваме постоянно. Сега тук някои биха казали, мен това не ме засяга или пък аз не крия нищо, нека да ме снимат, но реално не е така. Само си представете ситуация, в която хакер има достъп до камера на компютъра в личния ви дом. Той би могъл да разгледа доста добре какво има вътре, да си направи план на своя обир. А да не говорим, когато залогът е не личното жилище, а да речем банка или държавна институция. Нека да видим съветите на експертите. Това не е шега, нито пък нелепа конспиративна теория, а реална опасност, която сериозно заплашва да разкрие личното ни пространство пред света. Затова Митко е взел превантивни мерки, така както вече направи идеолога на Фейсбук Марк Зукърбърг, който позира на снимка, на която се вижда как е сложил лепенка върху камерата на лаптопа си. Аз съм в един малък Big Brother. Шефовете ми реших, че трябва да имат достъп до моя компютър с ремоут десктоп. Вследствие разбрах, че те могат да ме чуват, могат и да ме виждат. Заплахата може да е много по-сериозна, когато става въпрос за злонамерен хакер. Човек, който може да види къде сме или пък да подслуша важен разговор. Аргумент, признати от американското разузнаване. В офисите на всеки компютър с камера имаме приспособления, с които затваряме окото на камерата. Правим го, за да не ни наблюдават. Истината е, че 100% защита от подобни атаки няма. Щом едно устройство е включено и работи и съществува връзка с интернет, това автоматично го прави уязвимо по един или друг начин. Връзката с интернет е пътят, по който хакерът влиза там, където не му е мястото. Ако овладее операционната система, оттам очите му са отворени към всичко останало. Може да ви достави допълнително софтуер, без да разберете, да го инсталира, да пусне ресурс, който да манипулира вашата камера, да изпраща изображение извън вашия компютър, да записва през определено време или по време на движение. И при най-модерните технологии обаче важи класическото правило. Едно устройство е напълно безопасно, когато не работи. Съветът е следния. Ако някое устройство не го използвате в момента, просто го изключете. Когато се наложи да инсталираме камера към компютъра си, трябва внимателно да четем всяка стъпка от процеса. Инсталацията винаги пита кой има достъп до камерата и как се управлява тя. За новините на Нова, Николай Василковски. След малко спомени от соца в изложба. И още от репортерите на Нова. Златните момичета в ново амплуа. Леле, аз се пенсионирах преди баба ми. Сега трябва да си намисля някаква нова мечта. Трябва да си намеря нещо, което да преследвам. Некачествени пластмасови прибори на пазара. Как да ги разпознаем и опасни ли са за здравето? Златните момичета сложиха край на активната си спортна кариера. Спечелените купи те ще оставят на федерацията. Това заявиха пред Нова. А какъв ще е животът им след покоряването на спортните върхове? Разказва Миролюба Бенатова. Те са Михайла Маевска, Ренета Камберова и Цветелина Найденова. Абсолютни световни шампионки по художествена гимнастика и бронзови медалистки в многобоя от Олимпиадата в Рио. Бронз за България! На последните 8 години са 81 медала. Имам всичко. Имам пълен комплект медали от световно, европейско. Имам медал от Олимпиада, което е била моята най-голяма мечта. Това е буквално 18 години труд, събран на една стена. Понякога не мога да повярвам, че всичко това е мое. Вече са пенсионерки. Млада пенсионерка, но щастлива. И викам, леле, аз се пенсионирах преди баба ми. Имахме залепени сърчица имената ни, обаче
новите момичета са ги махнали. Бързо искат да ни заменят. Сега трябва да си намисля някаква нова мечта. Трябва да си намеря нещо, което да преследвам. Е, са тая бухалка не те ли сърби отвътре? Не, не изпитвам никаква нужда да взема бухалка, да я хвърля. Даже сега като ги гледам малките и те не им завиждам. А ти я купи? Това е от Италия. Тук имаме награда отбор на годината за 2015. Не искаш ли да си носиш вкъщи някакви такива неща? Искаш ли ми си, даже си ги бяхме заплюли, но ще станат тук. Предложихме на Иляна да ни направи една голяма витрина, с която да ги сложи всичките там, да ни напише примерно имената отдолу. И тя каза, че ще помисли върху това. Аз си бях харесал статуетката от отбор на годината. Под секрет ще си кажа, че съм си взела една. Тази от Световната купа в София 2011. Понеже съм капитан и винаги взимам аз купите да ги носа за София и тази си я свих. Ще е много хубаво. Една като почне да ръба от нас и всички след нея. Златисти. Баба ми ни чакаше с питка. Ти като баба ти питка, не ще ли правиш? Ами не, точно такава, не мога още. Нищо се не уча. Да ви пожелая успех и да не се отказвате никога. Чао! Цялото интервю на Миролюба Бенатова с гимнастичките гледайте в неделя в Комбина. Българският пазар е залят от некачествени пластмасови прибори за хранене. От това се оплакват и търговци, и потребители, опасни ли са за здравето ни, обаче чупещите се вилици, ножове и как да разпознаем качествения продукт. Наре Хамдан с отговори. Точно толкова лесно е да счупиш пластмасова вилица, а на пазарът вече почти не могат да се намерят качествени прибори за еднократна употреба. От това се оплаква и Галя, която от години работи на щанд за сладки изкушения. Много често се чупат, клиентите се оплакват, даже и още при набождането, а вече някой, ако е по-така, остава в устата. Той клиент даже беше, викам, а вие, аз вика, ям с две вика, бодлички, викаме ми. Ами ако ми стане нещо, ако се чупа зъба, викам, съжалявам. Затова изпатилите клиенти са измислили начин. Едни си взимат по няколко вилички, за да имат за резерва, а други просто си носят метални прибори от вкъщи. Аз викам виличка, вика не, вика си нос. Може би това е сигурно спасението. Жертва на пластмасовите вилички е ставала и баба Здравка. Откриваме в баничарницата, където идва всеки ден, за да си хапне нещо забранено и вкусно. Най-много обичам тортичките. Като си забъдеш и глътнеш и ръчеш да хапнеш, защото има и виличката. Пластмасата, която неизменно поглъщаме с тези прибори, не е опасна за здравето, обясняват експертите. Опасна е обаче грешката, която много от нас допускат. Да ползват приборите за еднократна употреба повече от веднъж. Причината е, че пластмасата също старее. При излъчване на пряка слънчева светлина, при топлина по-продължителна, става по-трошлива, повече емисии от тях се отделят в храната, с която могат да бъдат в контакт. И друг съвет. Желателно е да изхвърлим пластмасовите си прибори, ако са престояли повече от година, дори да не сме ги ползвали. А за да сме максимално спокойни, трябва да търсим маркировка по приборите, които ползваме за вида на пластмасата и за това, че можем да я ползваме с хранителни продукти. За маркировка и сертификат за качество проверяват инспекторите в търговските обекти. Днес посещаваме заведение за бързо хранене, където се предлагат много пластмасови прибори. Задължително трябва да има ето този знак. Предметите, които влизат в контакт с храните, трябва да бъдат произведени от материали, които са безопасни за здравето на потребителя. Всяка година се взимат и проби от различни пластмасови прибори за лабораторен анализ, с който се тества качеството и състава на пластмасата. Може да си представим животът от времето на комунизма, но без идеологията. Такава изложба отвори врати преди минути в Софийската градска художествена галерия. Подготвена от Георги Господинов и Георги Лозанов. Името е Следобедът на една идеология. Какво се крие за това име, ще разберем сега от Даниил Глишев. Дани, здравей! Здравейте! Без пластмасови продукти. Тук става дума, че, както и знаем от римската поговорка, живота е кратък, а изкуството вечно. Оказва се, че най-тайното, но най-качественото се е крило в градската галерия в София и това е изкуството, което художниците са правили, докато са си почивали след обед. Нека ви разкажем за него. Следобедът на една идеология. Звучи доста отвлечено. Всички идеологии обичат утрините, кървавото слънце, революциите, всичко става рано сутрин. Следобедът е ничие време. Направо лично пространство. Мястото и времето за живота, всекидневието, както винаги са го виждали хората, на изкуството.
всеки дневието по време на социализма, така както са го преживявали артистите от този период, както е минало през тяхното творческо така усещане. Изложбата връща директно усещането за живота без неприятните части от него, като партийни събрания, непрекъсната борба за мир или помощ за братските партии. Виждаме от момчето с прашката, толкова обикновено в двора, което чупи прозорците или джанците, както им се казваше тогава, до хората, които се забавляват, обикновените граждани, с дамаджанките, мезенцата и цигулките си. Картините са цветни, детайлите са прекалени. Любовта към обикновеното и истински нормалното, като че ли надниква зад рамката. Но истината не е толкова шарена. В това всекидневие, което е представено, има много тъга и меланхолия. Това е един антракт просто от преки и дубински натиск. Бягство от соцреализма или не? Изложбата направо си е чудновата, като не изпускаме факта, че в нея са творби на някои от най-известните художници на времето си у нас. Последните секунди са за съвремието, даже за предстоящите избори в Съединените щати. Доналд Тръмп, с неочакван външен вид, милиардерът кандидат за Белия дом, беше гост на Джимми Фалън в късното шоу на телевизия NBC. Известният с нестандартното си поведение водещ попита Тръмп дали може да му разроши косата. След кратко колебание, кандидатът на републиканците за президент се съгласи и заяви, че се надява привържениците му да го разберат. Може да го разберат, ама не знам дали ще го харесат. Останете с националната лотария. Джакпотът е 10 милиона и 800 хиляди лева. Успех на всички! Лека вечер! Лека вечер, до понеделник! Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23:30.